А в Инстаграм да пишеш на някой? Не. Не. На никой? Не. А те пишат ли ти? Да. И ти си харесваш най-хубавия? Е, да. Позната схема колкото свето. Плаза, най-якото място за забавление в студентски град. Днешния въпрос, който съм подготвил е: могат ли жените да свалят и въобще жените свалят ли мъже в нещо време? Айде! Случва ли ти се да сваляш мъж? Не. Никога? Никога. А ако си харесаш някой? Никога не. А ако харесаш някой в дискотеката, какво правиш? Той ми сваля принципно. Ама как да разбере, че си го харесала? Заглеждам го и той мен заглежда. Жените могат ли да свалят мъже? Да, могат. На тебе случва ли ти се? Не. Никога? Не. Не ти ли си иска, ако си харесаш някакъв мъж? Ами то те е случва да си харесам някой, но никога не съм го сваляла. А като го харесаш, как се получава? Как да разбере той? Еми, ако реши той да дойде, окей, аз не ходя. Ама даваш ли му някакви сигнали поне? Не. Не? Не. А на те пишат ли ти много мъже? Еми, пишат, ама не толкова. А какво ти пишат най-често? Тъпи работи. Тъпи. Ами как си, какво правиш, някакви такива? Добре, ама ако ти харесаш първо на това момче в дискотеката, какво правиш? Гледам го. Гледаш го? Да. Ама така, често или един-два пъти го поглеждаш? Е, често. И то ако не се сети? Еми, негов проблем. Негов е, той губи. Да. Случва ли ти се някога да сваляш мъж? Не. Никога? Никога. А каква е причината да не сваляш ти? Защото винаги ме свалят. Винаги? Винаги. А ако си харесаш някое момче, какво правиш? Ми не знам. Смисъл... Сети е та. Сваляла ли си някога мъж? Ми не ми се е налагало. Не ти се. Да ти кажа, това го казват всичките. Не, може би като съм била на 15, мисля. Много отдавна. А в Инстаграм да пишеш на някой? Никога. Никога? Никога. А на тебе пишат ли ти? Да. А ти отговаряш ли? Не. Случва ли ти се някога да сваляш мъж? Не. Никога? А ако си харесаш някого? Ще направя така, че той да ме сваля. На тебе защо не ти се случва да сваляш мъж? Не обичам да свалям мъже. Защо? Искам те да ме свалят. А не, ако ти харесаш някакъв мъж, какво правиш? Ми нищо не правя, просто ти го харесвам. Добре бе, ама не искаш ли да предприемеш някаква крачка, за да стане свалката? Предпочитам мъжа да го направи. А ти даваш ли му някакви сигнали? Не. Не? Не. Е, те откъде да стане, бе? Не знам. Негова си работа. Ми да. А ако харесаш някой, примерно гледаш ли го, за да се усети? Да. Да. Да, гледам. А дали се усещат българските мъже? Зависи между другото. Май повечето не се. Не се, нали? Не се. Случва ли ти се да сваляш мъж? Да. Как го правиш? С очен контакт. Само очен. Моля? Само очен. Еми да, то това пак е един вид сваляне. А да отидеш да го заговориш, да му пишеш как си, какво се случва? А, не, не, аз не пиша първо. А ако го харесаш, пак не пишеш? Не? Не. А в Инстаграм да пишеш на някой? Не. Не. А на тебе пишат ли ти? Е, случва се. Тоест гледаш от Инстаграма най-симпатични и решаваш да му отговориш. Общо взето. Позната схема, колко стара, колкото свето. Еми да, реално. Лесно ви е на вас, жените. А в Инстаграм да пишеш на някой? Не, не ми се е случвало. Никога? Не ми се. Аз не съм си харесвала по Инстаграм. Само на живо. А на тебе пишат ли ти по Инстаграм? Да, ама не отговарям. Познатата история. Да. Поне по Инстаграм да пишеш на някой? Не. Не? Не. Значи много трудно е при тебе. Малко да. А свалят ли те много мъже? Моля? А свалят ли те много мъже? Не, не мисля. Мисълта ми е дали имаш избор от мъже? Може да се каже. Навън, ако ти харесаш някой, какво правиш? Гледам, а той сеща ли се? Ми смятам, че хората се усещат по езика на тялото. Тоест мъжете са досетливи, така ли? Не, те са първични, а тях им е се тая. Те им е та. Да. А поне по Инстаграм да пишеш на някой? Случва се да пиша аз първо. Ама какво му пишеш? Здрасти, чакаш. Ами не, примерно му реагирам на стори или нещо такова, обаче това много-много рядко се случва. Значи максимум реагиране на стори. Макс, да.
и сещай се сам. Да. А мъжете сещат ли се тогава? Сещат се, някои да, други не толкова. Някои са заспали? Да. Случвало ли ти се някога да сваляш мъж? Не. Никога? Не. Защо? Не ми се налагало. А ако си харесаш някой? Ще направя нещо, той да ме свали, но не аз. Той с поглед? Да.